засегна, да го хвана с ръка. Здравейте, твичери! Днес ще правим нещо малко по-различно. Ще ловим раци на спининг. Ловните полета ще са ни ето тези дупки. Насякъде, ето това, където го виждате тук, са плитки локви, в които има соленоводни сини раци. Те са огромни и могат да причинят големи щети, ако ги хванете с ръка. Надявам се да не ме охапат, защото стискат здраво. Намираме се тук, от тази страна ни е морето. Локвите, в които ловим, ще са тук. Пожелайте ми успех, каква е тактиката. Ще мятаме воблери или блесни, като идеята е да го направим максимално апетитно за рака. Подаваме му пред него и леко придърпваме. Да видим дали ще се получи и дали ще успеем да хванем поне един от тези гиганти, които може би диаметъра им е 20 на 20 см. Наистина са огромни крабове. Оп, лястовички. Та, сега се впускам. Въпросът е да намериме провука, в която да пробием тези блата и да влезем. Не мисля да влизам вътре в самите блата, защото не знам каква е почвата. Тук е пясък, но вътре може да е кал или да се пропада, защото изглеждат като тресавища. Целта е да се намери някаква локва, която да пробваме да ги, ловим. Ето тук мисля, че е по-открито, сега ще се пробваме. Само да се оглеждаме внимателно за змии, защото по такива места змиите не са рядкост. Дето се вика, преди тук в Гърция са били змийските острови и са носили котки от Египет, за да ловят змиите. Това в Кипър. Не сме в Кипър, ама... Ето тук изглежда. Ето тук изглежда точно като за място за раци. Сега ще пробваме да хванем рак на спининг. Е, там е рака. Сега ще му подам блесната да видим дали ще я вземе. Тук има огромен. Вижте как тръгва да реже фурокарбона и не пуска. Пусна. То беше огромен. Ето, взима я. Взима я, но се оплаши нещо. Сега пак ще го пробваме. Хвана я са, сграбчия и го засичаме. Но се оплаши. Трябваше леко да го изведем. Атакува отново. Хвана се пак. Хвана се. Този път го държа, откачи се. Явно, като усети, че го изтеглям и се пуска. Но наистина е огромен.
Обаче хищническият им инстинкт е брутален. Просто ето вижте. Хвана го. Хвана го гигант. Той е гигант, хора. Той е брутален. Оха. Пишете долу в коментарите, искате ли да гледате изцяло видео с спининг на раци. Ще би е интересно да го видя. Просто много хищни и атакуват зверски. Ей го на. Брутал. Трябва да му хвана така щипките, че да мога да го откача. Иначе няма пускане. Айде, пич, бягай си, пуснат си на свобода. Избяга. Тук има още няколко, но са по-малки. Не знам как ще реагират на голямата примамка. Да, по-малките се плашат. Е, там излезнаха три. Много са, хора, много са. Ей, там един. Да, но се плашат. Тук още ми удари един на воблер. Ето сега ще се пробвам да го изкарам. Но в момента, в който ме види, ще пусне примамката. Сега го виждате. Ей го на. Прави матилка, опитва се да задържи примамката. И в момента, в който, ето сега го пуска. Ето както придърпвате и той поводява просто. Опитва се да го изяде. Ето отказа се. В момента, в който го пусна пред него, воблера падна пред него. Ето, атака. Дори не ме вижда. Обаче е много ловък. Ето пак пускам го пред него. Там където стои. И отново следва атака, пичо. Опитва се да среже фурокарбона и вижте каква матилка дига. Интересно ми е, ако посегна да го хвана с ръка. Ухапаме! Кучето! Как ме охапа гадно. Доста е бърз. Много е точен с щипките. Зверски ме охапа, ама е тука, ама не успява ми пусне кръв. Но е беше три пъти по-малък от предишния. Е там има един голям. Е там има един голям, хора. Сега ще се пробвам да го гепа него. Пускам му пред него и оставам да задържа. Ето, атакува го. Ето сега ще ви го изкарам. А не, избързах просто. Ето сега ще го видим от тука. А не, скри се в матиляк. Да, оплаши се. Плашат се доста, особено по-мъничките. А не виждам гигантски тук. Ще продължим нататък. Хубаво са сини раци тук. Сигурно могат да се направят хиляди, ако влезете с някаква лодка или каяк. Е там в тези изкуствени гьолчета, насякъде е пълно. Няма локва, в която да няма хиляди сини раци. Сега ако видим пак пролука, ще се пробвам пак да хвана някой и щипат здраво. А, всъщност този, който ме охапа, виждате. Тук и тук ми е пуснал кръв. А беше, може би, три пъти по-малък от този, който извадих. Първия огромния. Сега ще видим. Е, на този воблер ги ловя. Става и на клатушка, но от клатушката повече се плашат малките. А на воблера не трябва много да го туичвате, просто трябва да застане пред тях и леко да го помръдвате и направо полудяват. Спускат се зверски.
Сега ще опитаме е тук в тия туфи. Ако има място да метна, ще се пробвам да им метна. Да видим за какво става на въпрос. Дали ще успея да извада някой и тук. О, да, тук изглежда хубаво за раци. Уха, тук е фул с риби, виждате какво става, даже от тук изплаши хиляди риби. Обаче не виждам къде... там има един в мотилката. Мисля, че е рак. Хора. Сега ще му пусна. Да, рак е. Рак е, но се оплаши. Странно, не атакува. Не атакува този. Много странен рак. Много е важно, тук е фул с риби. А, ето един малък излезна тук, що. Я да видим, много е важно за раците да ги виждате, защото иначе... Ето сега ще видим, да, този прояви интерес към примамката. Не, оплаши се. Ей го, много е важно да ги виждате, защото иначе... Да, хоп, протегна щипката малчето, загражда го. Той е малък и още е неопитен. Да, щипна го вече. Щипна го, но... Ето, хоп. Но не е толкова смел, колкото по-големите си събратя. Ето, атакува. Атакува сега и се пробва да го изяде. Обаче не задържа като големите до последно, така че може да ги хванете с ръка. Този мисля, че и с една щипка заради това е по-така. Крият се в сенките, защото тук стоят и рибките. Ето в тази дупка трябва да има раци, хора. Е, това е жестока дупка и тук има много рибки. Мисля, че трябва да има някъде и рак. Виждате какво става с риби. Избягаха хиляди риби. Където има повече риби, раците са нахранени и не взимат толкова стръбно и се крият. Докато в първата локва беше фул. Ето тук. Тук мисля, че ще има рак. Не, пак има хиляди рибки. Няма да видим, би трябва да стоят на сянката. Уха! Супер много риби, хора. Не, и тук няма раци. Уоу, виждате колко много риби. Фул с риби. Ей, ето там, гледайте какво е, даже ще пробвам и малко риболов да направим преди раците. Това са много риби. О, има и огромна. Е, тая е огромна. Виждате следата, която оставя във водата. Има хиляди малки и хиляди огромни риби. А там просто ври от тях. Там просто ври. За раци обаче ние трябва да ги... Ох, ето и от тука. Не знам дали вие виждате през лещата на камерата, обаче има брутално много и големи риби. Но сега не сме дошли за тях, а сме дошли да половим малко раци. Трябва да намерим по-плитки локви, които да може да ги видим, защото иначе така на спининг е малко като да застреляте муха в тъмна стая. Трябва да видим точно къде са и да им подадем на 5-10 см от тях, за да ги провокираме да ударят. Ако видеото с морските раци ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да ударите един лайк и пишете в коментарите дали искате пак да правя подобни видеа, които да са различни от риболов и пак да ловим някакви морски създания. Блата, морета или езера.